Господин Семерджиев, зрелищен матч. Вашият отбор се върна от два гола пасив. Успя да ги заличи, след което отново изоставахте. Изравнихте. Доволен ли сте от срещата? Аз определено съм доволен така от старанието на момчетата. Дадоха така голяма битка, особено второто по време. Нали? Дадоха сериозна битка. Изпуснахме нашите ситуации от началото на матча. Имахме 2-3 чисти 100% положения, които не можахме да реализираме. Ще работим да ги оправим тия неща. На какво давате тези пропуски и вие? Може би и така на противника, нали, ЦСКА, малко по-възбудени, но като цяло съм доволен от ситуациите, както бяха създадени. Нали, трябва да почнем да ги реализираме. Двата гола пасив през първото по време, на какво ги отдавате според вас? Защо се стигна до този резултат на почивката? Мисля, че така започна много добре матча за нас. Нали? Имахме хубави положения за гол, не можахме да ги реализираме. Малко така се подпуснахме, защото помислихме, че противника с лекота ще го победиме. Но се оказа, че не е така. Нали? В матча го видяхте това нещо. Но се стараха момчетата и даваха всичко от тях. Във вашия състав може би липсваха доста играчи, които са с националните гарнитури. Това е отразили се? Аз това не искам да го коментирам, защото това ще звучи като оправдание сега. Нали? Имаме достатъчно хора, които искаме да работим с тях, да ги развиваме и да ходят по-нагоре. Господин Венцеслав Стефанов, президентът на Славия, каза, че някои от момчетата в този отбор имат място и в мъжкия състав. Вие кои бихте отличили, кои според вас така се откоряват от този набор? Значи аз така не обичам да давам такива категорични, нали, оценки. Има момчета, които заслужават място в първи отбор и днеска го показаха на матча. Има добри деца, с които може би трябва още малко повече работа и да получат и шанс в първи отбор. Мисля, че си намерят място. И последно, какво е най-важното, което искате да предадете на вашите играчи, това, което искате вие те да научат? Аз искам всеки матч да се раздават на 100%, да дават всичко от себе си. И това, което правим в тренировъчния процес, да се получава и на матча. Днес получа ли си това? В известна степен да, в по-голяма част от матча се получи. Имаше моменти, където, нали, правихме и грешки, което е нормално. Нали? Добре. Благодаря ви и успех. За нищо.